Микровски така. Много добре. Играем. Добре. Тя е нашия, ако излезва. Микровски. Така, Пламка, супер си, Пламка. Излез, Пламка, сега долепи се до него. Това е и не ти минава за гърба, Пламка. Не ти минава. Пламка, зад към пътя вече. Пламка, зад към пътя, Пламе. Ти трябва да си зад не. Така. Браво, Пламка. Добре, Марко, така си решил, ме много далече, Марки. Много си далече. Това е план. Браво. Така, Вики, супер. Излез, Жорка, излез. Трябва си до него, Жори. Коен търси паса. Стъпи, Вики, на местото на Плами. Сам си. Аз какво е това? Аз не чувам. Добре, добре. Калота спрете. Стоимаров на гърба на третите. Хайде де, близко до него де, Стоимаров. Ти си, Марти. Айде с удар. Стъпва, стъпва. Ти си. Браво, Койчо. Браво, Стоимаров. Браво, Пламка. Айде, пробвай я. Бъди я вече, Яска. Пламка, браво, ето почваш да се ориентираш. Браво, Плами. На крака. На кръстя. Там атакуваме. Яска там. Браво, Стоименов. Умен. Хайде, Вики, пребори се. Там. Добре. Веднага подреди сега. Дай назад, Стоименов. Яска влез да вътре. Добре. Ела на тук. Стоименов още назад. Добре, ти став. Добре. Имаш Миковски. Отстъпваме, Пламка. Пламка, отстъпвай. Ето, аз ти казвам, ти пак отиваш да го биеш. Добре. Излез напред. Добре, превътре малко. Яска. Добре. Само не се върти с гръб. Опасно е там. Срещаме, да няма удар. Махаме я оттам. Мъжчета, тази зона е много опасно. Трябва да я махаме по най-бързия начин. Не да си я подаваме. Ето имаш от тебе. Тръгни, покажи Вики. Тръгни сте я на те срещали. Хайде, Вики. Тръгвай, Яска напред към вратата. Миковски влезе вътре. Бъдя! Браво! Браво, Вики! Яска, трябва да си при Миковски! Яска, при Миковски! Миковски, атакувай! Отстъпваме, Плами! Отстъпваме! Още, Плами! Отстъпвай! Браво! Излез, Вики! Добре, нищо! Добре, хайде играеме! Браво, Стоименов, тръгни с нея смело!
Айде, ще се научим. Всичко пак. Айде, не съди пънка. Упоримо сега, дай му опция назад. Мами, излез сега. Мами, излез, срещай. Ето Ганков. Тото. Смяна, Памка, ела да починеш. Стоиманов, мини в центъра. Айде, Пам. Ела. Еде напред, еде, ще ги ба. Ай, Яска, надигравай се. Стоиманов. Аз мисля да взема по-рано, това ми вика по-рано 12 години, защото това е на другия матч. Долу гърба. Излез! Излез! Завърти се, стига човек на гърба, преодолей го и тогава. Лео, гледай. Да, Баджаков. Обърни се, Лео. Чорка, с кой си? Добре. Гърба има един сам, не си говорите. Добре, потивай. Браво, Оле. Браво, Лео. Така, показвай. Яска, показваш. Колко навътре. Браво, Стоименов. Победа не бързай. Сам си не бързай. Тото линията на Стоименов гледай. Смяна, Петков, Манов и Кръстев излезе. Чакай, Ники, има смяна. Добре, потивай да почиваш. Васе. Ясно. Браво, добре. Тото, стъпи на линията, мой сумче. Играеме, дай на Методий. Стоимеров, потивай да подсигуриш. Давай, Тото, излез. Тото, не ми се връщай на вратаря. Дари застави ляв защитник, Саше десен, си му застави дясно крило. Ляв защитник, Дари, ляво Дари. Ари, имаш Тото. Тото, давай. Марти, още навътре. Гол, навътре, мой тумче. Браво, Васе, дай, Васе, браво! Айде, Васко, скоро, вътре, вътре! Давай, Васе, ставай! Оставия на Методий. Васко. Браво, Васе. Именно. Давай! Който излез сега. Който влезе. Яско, отивай. Колко излез. Тото излез. Тото гърба.
Добър ми да превърнем. Браво, покажи му. Браво, Томи. Срещаш лесники. Браво, Мачаки. С лице. Тото ти си без фал. Покажи му. Гари гледа дали идва. Ники. Браво, паса сега. Паса към Васе. Браво, Васе, ставай сега. Ставай, Васе, ставай. Добре, напред. Айде сега да посягам, защото те подсигурява колега. Айде дали да рече отивай. Добре, си взехте я. Добре, Миша зад гърба и Миши. Стъпваш, стъпваш. Айде, Марти, намери правия човек. Аре, бе, Тото, бе, 13 пъти за тебе, бе, Тото. Много добре разтък. Никовски, гледаш колко е човек. Не се обръща с гръб и да бягаш. Затова му даваш така, за да може да Браво! Дай Тото, пас. Яска ти да. Браво! Трябва да подадеш вече Яска. Тото да ти. Хайде, подреждаме се, Васе назад и навътре. Яска ти. Хайде, Васе. Така си добре. Наше гърба. Хайде. Правил съм казани. Браво, Стоименов. Качвай Мишо зад гърба и... Яската и Вики добре гледаш. Вики, ела към Яска. Вали Адол. Имаш и вратар. Супер, отваряй. Дай, Стоименов. Сам си. Айде, Яска. Перфектен пас. Зад гърба пак има трима сами. Срещай! Ставай горе! Яска! Стоименов, Тодор и Марти Методиев. Зад гърба и трима човека противники. Това звиня. Знах се с някакви неща, които съм леко лежанка, нещо да изпъвало. Панко, идвай. Чакай, Яска. Тото иде. Панка. Стоименов, тук. Играем. Добре, тръгвай. Стоянов.
Продължи вратар. Вики излез спокоен води. Пак му е дай. Вратар, човек с лице. Излизаме пламка сега. Стояна, Яска! Стояно влизи. Марче, пресичай топки. Срещаме! Адивте. Ти стоима. Така, топката. Браво, Стоименов. Браво, Бойко. Без да лягаш на земята, можеш да вземеш и да направиш атака. Марти, ела подсигури. Браво, Марко. Супер. Стоянов, още малко назад. Това се е там. Айде ти си. Ти си. Дай, Васе. Излизаме. Стоименов, виж къде човека. Стоименов. Всеки номер. Излез пам. Излез среща. Имаш Петони. Вики, не бързай. Средата сам. Мога пак обратен пас. Гари не е удобно за удар. Марти, мога обратен пас. Саме. Добре, Вики! Не се отказвай!